Аз съм доктор Георги Миков, собственик на дентална клиника Dr. Smile Aesthetics. Имах идея, която ми се въртеше в главата от доста време. Наистина исках да зарадвам някой човек, който има нужда и да му подаря нова усмивка. Основах клиниката през 2022 година, като от тогава смятам, че сме натрупали един доста сериозен набор от случаи, в които сме доказали, че се справяме доста добре в това, което предлагаме като услуга. Основно сме насочени към цялостни възстановявания, по-тежки случаи, възстановявания на изцяло беззъбени челюсти, съответно и на пациенти, които все пак имат някакви налични зъби в устата. Работим основно хирургия и естетика, като предлагаме и обща дентална медицина и отскоро ортодонтия, като работим с алайнери и брекети. Идеята на клиниката се зароди в мен преди доста време. Имах съответно доста препятствия, докато стигна до момента, в който ще мога да открия моя клиника. Започнахме първоначално след завършването с още 3 колеги, си взехме един кабинет под наем, като в този кабинет работихме на смени, 2 на 2 в смяна, като си разделяхме един наем, за да може съответно да имаме къде да работим. След един определен период от време, в който натрупах опит, благодарение също на един мой колега, на който съм страшно благодарен, доктор Явор Яромиров, няма как да не го спомена в това нещо, защото наистина съм много задължен на този човек и голяма част от нещата, които знам и мога, ги дължа на него. След като взехме кабинета, за който ви казах. Взето стана ни тясно в един определен момент. Съответно аз исках да се откъсна, да си взема мой кабинет под наем и да започна да работя малко по-самостоятелно. И тогава реших да направя следващата крачка. Взех си кабинет в една новооткрита дентална клиника. Също искам да изразя благодарности на човека, който ми даде този кабинет, защото и той изключително много ми помогна в моето развитие, в много аспекти. Това е доктор Попова и оттам започна моят по-самостоятелен път вече като зъболекар, защото няма други колеги при мен в кабинета. Започнах да се занимавам първоначално с естетика, наблягах доста на това в началото, като предлагах повече услугите бондинг, фасети, корони и в един момент от развитието ми реших да направя по-сериозна крачка и да започна да занимавам с хирургия, като преди това съм преминал през няколко обучения в сферата на оралната хирургия, по-специално имплантологията, защото това е нещо, с което се занимавам основно. Реших просто да започна да слагам импланти и стимула, който получих за слагането на имплантите, беше от фирмата, с която работя до ден днешен, които наистина проявиха много сериозен интерес да започнем работа. Фирмата се казва Бреден, това съм го споменавал няколко пъти и смятам да кажа, че за мен лично това са едни от най-добрите импланти на пазара. След като започнах да се занимавам с хирургия, това лека по лека започна да става някакси нещо, което много предпочитах да работя. Естетиката в никакъв случай не остава на заден план за мен. Това е нещо, което наистина ми носи удоволствие, защото да видиш една толкова впечатляваща трансформация на човек, който наистина е имал нужда да я получи, за мен лично е огромно удоволствие, но хирургията ми носеше много по-голямо удовлетворение от работата, отколкото естетиката и точно затова реших да насоча всичките си усилия в тази посока. Минал съм през няколко обучения, отново организирани от Бредент. След като започнах да работя хирургия, естетика, лека по лека нещата започнаха да се развиват в много благоприятна посока за мен. Видях, че нещата се получават и в този момент вече реших, че е време да премина към следващата крачка и да отворя моя клиника. Съответно тази идея имах в главата още от 2020 година.
но както ви казах, нямах възможност да го направя това нещо, защото отварянето на една дентална клиника изисква огромна инвестиция, средства. Преди, може би, 2 или 3 години, 2021 година, още при стартирането на цялото ми начинание, се запознах с доктор Маринов и тогава усетих, че това е човека, с който може да опитаме да работим заедно. 2023 година, началото, доктор Маринов започна работа при мен. Той имаше огромно желание да се занимава с ендодонтия. Това е специалността в денталната медицина, която занимава с лечение на коренови канали, общо взето по-специфични лечения на зъби. И в един даден момент, след като започна да практикува това нещо при мен, прояви интерес към естетиката, по-специално към фасети и корони. Съответно, след като прояви този интерес, премина няколко обучения, които са в сферата на естетиката, препарация на зъби за фасети, за корони, прагова, безпрагова препарация, съответно целият протокол за взимане на отпечатъци, било то аналогово или дигитално. След като напреднахме малко с работата, аз имах едно предложение, то по-скоро не предложение, имах идея, която ми се въртеше в главата от доста време. Наистина исках да зарадвам някой човек, който има нужда и да му подаря нова усмивка. Най-трудното в намирането на този човек е, че дали ще намеря човек, който реално ще оцени това, което ще направя за него, и визирам по-точно следното. Ако намериш един човек и ти съответно направиш цялата тази трансформация за него, защото полагаш изключително много усилия, инвестираш време, средства, нерви, страшно много неща в цялостната трансформация на усмивка. Та освен, че ни трябва човек, който да оцени цялото това нещо, което сме направили за него, също ни трябва човек, който наистина да бъде отговорен към новата си усмивка и наистина да си даде сметка за това, което сме инвестирали ние в неговата усмивка, защото ние ще си свършим работата на 100% перфектно, няма да направим компромис с абсолютно нищо, обаче това е само 50% от цялостното възстановяване на усмивката. Ако вие сами не полагате грижа за вашата усмивка, няма как да очаквате, че ще отидете на зъболекар, съответно той ще ви измие зъбите, ще ви мине с конец навсякъде и зъбите ви ще бъдат перфектно чисти. Това е нещо, което вие трябва да правите абсолютно всеки ден във вас, сутрин и вечер. Така че това ми беше първото притеснение за намиране на човек за този проект. Второто ми притеснение беше как ще бъда сигурен, че този човек наистина няма възможност да си позволи нова усмивка, защото все пак живеем в такива времена, че всеки злоупотребява с добротата на другите хора и на финала общо взето се случва правилното нещо в правилния момент. Малко след отварянето на клиниката спрях отпред и стоя в колата и разговарям по телефона, при което се обърнах настрани, имаше една жена, която ме чакаше. Не я познавам тази жена. Съответно слезнах от колата, тръгнах да влизам в клиниката. Жената ми се представи, каза, че живее в блока и ме попита дали си търся човек, който съответно иска да поеме грижата на клиниката от гледна точка на почистването в края на работния ден, защото тя е в блока, удобно е и съответно ми предложи, че може да го направи. Аз бях стартирал, съответно цялото чистене на клиниката в края на работния ден го извършвах лично аз и това за мен ще да бъде едно много голямо облегчение, ако мога да намеря такъв човек. И той се появи в абсолютно перфектният момент. Казвам се Цонка Кюлюмова, на 57 години съм, детска учителка съм. От 2 години живея в тази сграда и всъщност наблюдавах процеса на изграждането на тази клиника. Един ден, връщайки се случайно от детска градина, срещам собственика на клиниката. Попитах го, имаш ли нужда от помощ за почистване. Той тогава така вика, ти сериозно ли? Точно такъв човек ми трябва. На мен ми беше удобно, защото всъщност се живееме врата до врата сме и след работа може спокойно да идвам и да почиствам клиниката. Така се запознахме. След известно време при проблем с зъб помогнаха ми тогава, извадиха зъба и казаха, доста проблеми са ти зъбите. Състоянието, че не беше никакво добро, имах метал-керамика, която не бях поглеждала с годините, но тогава те застанаха и двамата и казаха, не, ще го направим наведнъж и ще стане хубаво и всъщност ми предложиха
съгласна ли съм да направим този проект, да участвам в него. Разбира се, че се съгласих и започнахме.